Здравейте на всички, аз съм Кирил Илиев и тук искам да ви покажа как продължаваме с продажбите при петрола. Така, както може да видите, построяваме си една тренд линия, която не е пробита на този етап. За тренд линиите се говори, че ако имаме 3 отблъсквания от нея, ще продължи по посоката на тренда. Това вече може сами да си тествате и да прецените. Както може да видите, тези две тренд линии ги построявам. Първата, виждате, че тя ни е съпротива. Втората е вече пробита. Също така използваме и фрактала. Фрактала се използва. Това е доста добър сигнал за прибиране, за влизане в позиция. Също така и за прибиране на профит. Само че ви препоръчвам да го използвате на дневна графика за прибиране на профит. Така, както може да видим, тренда си е за продажба. Нека да начертаем една тренд линия, която не е пробита. Може да почнем да се ослушваме за покупки, чак когато се пробие тази тренд линия и бъде ретествана. Така, вече тук на седмична ще построим една тренд линия, която има доста време, докато стигнем до нея. Тук искам също да ви покажа как местим стопа по посока на движението. Задължително винаги си ограничавайте загубите или печалбата. Тук може да видите, че общо взето профита, който ще реализираме, е доста по-голям, значи около 4 пъти по-голям от стопа, който бяхме заложили. Позицията я затварям ръчно заради по-малка графика.